Когато ви се дава, давайте, защото ръка, която дава, тя никога няма да остане празна. Затова, когато изкарвате пари и видите някой в нужда, било то човек или животно, винаги помагайте. Колкото повече давате, толкова повече ще ви се връща. Така функционира всичко в Вселената. Оп, Вако! Здрасти. Здрасти. Къде ходиш? Ходих до банката. Ей, так му си дошъл. Ела да ти покажа нещо, искам да покажа на моите ученици. Добре, айде. Сега това, което ще ти покажа на теб и на моите последователи, не е с цел да се хваля или нещо, а е много поучително и искам да обърнете внимание какво ще кажа. Сега първо да ти покажа, какво съм изтеглил от банката. Това са 20 000 лева в брой. Ще ги оставя тук, докато ти обяснявам за какво става дума. Значи, когато трейдваш, всички неща, които виждаш на екрана, са просто едни виртуални цифри. И е хубаво, когато имаш хубав месец, тази печалба тук, която виждаш, е от декември месец. Просто исках да отида да ги изтегля, да ги видя, за да усетя, че аз съм имал успешен месец. Реално с тези пари сега мога да си купя някакви неща, които искам, които си харесвам. Да се поглеза с две думи. Хубаво е човек от време на време да вижда наистина физически тези неща, а не само виртуално. Затова аз лично се занимавам с обучение и обичам да помагам на другите хора, защото трейдинга е 80-90% чакане. Вие пускате една сделка и я чакате цяла седмица да се осъществи. Това време го оползотворявате по какъвто начин искате. Надявам се сте разбрали истинския смисъл на това видео, което исках да ви подам като послание. И може да се абонирате за мен, да разгледате другите ми клипове и до нови срещи. Чао, чао!